Първата за 2024 година среща като част от образователната платформа Събота в галерията се проведе в Казанлък. Гост лектор бе изкуствоведката доктор Светлана Кюмджиева. Разказът, който тя сподели с гости на художествена галерия Казанлък, бе посветен на едно от големите културни събития в света на изкуството, а именно Венецианското биенале. Венецианското биенале е най-стария, най-престижния, най-важния форум за съвременно изкуство, който се организира от близо 150 години. Там се събират всички държави в света, дори най-отдалечените за тънтени места, за да покажат това, което е най-актуално на тяхната сцена. Биеналето рефлектира пряко върху глобалната обстановка, върху ситуацията в момента, върху проблемите, които ни вълнуват. Това е мястото, където си сверяваме часовниците, къде сме и къде се движи изкуството в света в момента. В почти 130-годишната история на Венецианското биенале са факти българските прояви в този престижен международен форум. Хубавото е, че в последните години България има регулярни представения, има процедура, има конкурс, който се организира на държавно ниво. Това е голям напредък по отношение на цялата история на България и Венецианското биенале, защото това е история предимно на отсъствията до момента. Да се надяваме, че този процес ще продължи и той все повече и повече ще се подобрява, защото все пак при всичките трудности, които срещаме и на ежедневна база, и по отношение на културните политики, имаме доста талантливи артисти, доста амбициозни художници и куратори, които успяват да ни представят много добре на този форум. И аз се надявам, че за бъдеще те ще имат още по-добри възможности дадени от този конкурс, който се организира сега. Радвам се, че 24-та година ще имаме павилион, че сме представени от трима млади артисти и изследователи. Това е голям прогрес за нас. 60-то издание на Венецианско биенале ще бъде открито само след няколко месеца и страната ни отново ще се включи със свой проект.